Първо искам да поздравя отбора на Гоце Делчев. Първо за организацията, която беше направил. Играхме пред многобройна публика, наистина беше един хандбален празник. Искам да ги поздравя за представянето им в финалната среща. Мисля, че даваха всичко от себе си. Наистина се постараха да ни затруднят възможно най-много, което знаете, че в последно време много трудно се получава в българското първенство. Така че наистина апелации към тях и така, всъщност извинявам се, адмирации към тях, исках да кажа. И наистина им пожелавам да продължават да се развиват. Опасенията ми бяха от гледна точка на това, че може би отдавна не бяхме играли матча с такъв заряд. След нашите лесни победи в първенството, така рядко се получава някой да ни затрудни и да имаме изобщо някакво настроение за игра. Така че единствено това ми бяха опасенията, дали ще влезем сериозно в матча, както по принцип правим. Но момчетата доказаха, че така сме отговорни и подходихме доста така сериозно към матча и мисля, че заради това успяхме да победим. Дали тая рутина в играта ви, рутината от към гледна точка на постигнатите победи, няма да го кажа някой ден и е лоша шега, защото все пак, когато си номер едно и дълго време не си побеждаван, има и момент на отпускане. Със сигурност този момент ще дойде, той не избежа. Знаете, че няма вечна серия от победи. Със сигурност ще дойде този момент, но ние се опитваме да не мислим за това. Опитваме се да се развиваме с всеки един матч, с всяка една тренировка. Трудно ни е, признаваме си, след като нямаме чак толкова голяма мотивация за да играем срещу отбори, които лесно побеждаваме, но затова пък надяваме всички отбори в България да продължат да се развиват, за да може да стане едно по-силно първенство. Това помага на целия български хандбал, не само на нас. Със сигурност ще дойде този момент, но явно все още не идва и ние все пак се опитваме и да надграждаме над нашето ниво. Поредна победа номер 100 ли е следващата ви цел? Оставяме въпроса и за шампионската титла, която вие ще се борите. Това е повече от ясно. Да, разбира се, това не е следващата цел, но целта ни не е 100 поредни победи. Целта ни е да се доближаваме с малко по малко, да се доближаваме до европейското ниво на игра. Така че това е нашата цел. Дали ще направим, дали утре ще свърши нашата серия или не, за нас това не е от значение. Главната ни цел е да намерим и финансиране за евротурнири и да участваме, където си мислим, че не е място, така че там не е истинското мерило. И пак казвам, лично моята цел и целта и на ръководство и на момчетата е да така малко по малко, ако можем да се доближим до европейското ниво. Казвате за финансиране, а не е тайна и всъщност Локомотив Варна има имиджа на един отбор, който е осигурен от към финансова гледна точка. Защо зачеквате тази тема? В българското първенство, да. Значи календара ни участие на купи и първенства не е осигурен абсолютно, така е, но едно участие в евротурнири не е никак ефтино, така че от 2 години насам не участваме в евротурнири точно поради тази причина, понеже не може да намерим финансиране. Последния път, когато участвахме преди 2 години, наистина, понеже единия кръг го прескочихме, трябваше втори кръг да играем и тогава ни излезе така доста солидна сума, която явно вече не можем да си позволим и търсим от странични спонсори, така че причината да не играем последните 2 години в евротурнири е точно тази. Вие имате безспорно балансиран отбор, който го показва и с играта си, но в крайна сметка на тия играчи срока на годност, така да кажем, ще им изтече. Има ли млади хандбалисти, които да наблюдавате и има ли нова смяна, която да идва след тях, защото това пък е болката на доста наши отбори. Опитваме се да възродим школата вече може би 2-3 години. Имаме 12 годишни и 14 годишни. Малко е по-трудно при нас, защото нямаме достатъчно голям брой деца, но пък имаме качествени деца, така че се надявам да ги съхраним и да продължим да ги развиваме в тази посока. Но това е следващата ни цел, да направим цялата пирамида, да я качим догоре от 10 до 19 годишни, да направим една школа, за да може, когато на тези играчи, както вие се изразихте, когато почнат да се отказват, да можем да ги заместим с състезатели от нашата школа.